Здравейте, уважаеми зрители! Социална мрежа започва с признание към докторите. Днес е денят на българския лекар. Днес имаме нужда от нашите доктори повече от всякога и повече от каквото и да било. През месеците на изпитания на сигурност и страх, нашите доктори бяха тези, които ни подаряваха надежда, здраве и живот. Някои от тях дадоха собствения си живот в опит да спасят чуждия. Ние им ръкопляскахме, после ги нападахме, време е да им благодарим. Защото да си на първа линия не е задължение или принуда. Това е осъзнат избор, наситен със себеотрицание и саможертва в името на другите. А другите сме ние. Тази вечер след 18 часа Българският лекарски съюз ще връчи приза Лекар на годината. Можете да гледате церемонията на живо по канал 3, а ако искате да гледате социална мрежа, останете с нас. В социална мрежа очаквайте! Как ще ни повлияят фазите на Луната и какво вещаят звездните аспекти за тази седмица? Хороскоп за всяка зодия от личния ни астролог Люмиер. Как да различим обикновения вирус от COVID-19 при децата само по симптомите и имат ли нужда най-малките от противогрипна ваксина? Социална мрежа всеки делничен ден от 14.30. И каква седмица ни чака, както всеки понеделник ще научим от нашия звездоброец Люмиер. Люмиерче, добре дошъл. Здравей, радвам се да те видя отново. Как си? Чудесно изглеждаш, усмихната. Ех, каква да съм? Понеделник. Е, понеделник, радост казваш, да. Нова седмица. Навън има слънце. Абе, това слънце вечер малко, има звезди. Малко хапещо е това слънце между нас казано, но... Тази седмица е интересна, защото има две неща, които трябва да се случат. Едното е възлизане на Слънцето в знака Скорпион, да, което е на 23 октомври, петък, а другото е на 24 срещу 25, нощта в 4 часа. Връщаме часовника с един час назад, демек ще спим на 25 и един час повече. Това ще бъде вече зимното часово разписание. Точно така. Интересно, нали? Абсолютно, много вълнуващо. Да, освен на това, че днеска е и празник на Иван Рилски, който, нали, знаеш, че е покровител на българския народ. Да, който е живял в пещера, близко до Рилския манастир и така нататък. Дами и господа, здравейте на 19 октомври на празника. И сега ще се опитам да ви разкажа с думи простички нещо за прогнозата и за влиянието на Луната в периода от 19 октомври, днес понеделник, та чак до 25 октомври, неделя. Днес Луната е в знака Стрелец и е нарастваща. Не се възгордявайте от постиженията, а проявете скромност, бъдете доста икономични и се старайте да харчите пари само за най-нужното. Ще кажеш, тоя пък какво предупреждава в тези кризисни времена, да не сме тръгнали да харчим. Бе, все пак, нека да ви го кажа. Бъдете предпазливи в новите си запознанства. Не се предоверявайте много бързо. Първо се огледайте, услушайте и, както казва народ, ако няма влак, преминете. Внимавайте с храните, които ви консумирате, за да избегнете проблеми с стомашно-чревен тракт. Подходящ момент за начало на диета, разбира се, ако вие се нуждаете от това. На 21 октомври, в сряда, Луната вече ще премине в знака Козерог след 9 часа и половина сутринта. И също ще бъде нарастваща. Възможно обновление и разширение на дейността ви. Имам предвид дейността, това с което се занимавате, тази дейност, която ви храни, която ви изкарва парите. Възползвайте се от това най-рационално и на края на седмицата, да не, но в следващата, вие ще отчетете добри печалби. Също така, това са успешни дни за пътувания, проведени сега или пък сега, които ще запланувате. Пазете главата и очите си, направете диета, пак повтарям, ако вие желаете. Това е най-ефикасният момент за гладуване и пречистване на организма поне ден-два, не повече.
На 23 октомври, както казах в началото на нашето предаване, петък, Луната ще премине в знака Водолей, ще бъде нарастваща, а на същата тази дата в 2 часа, тя е щастлива, защото Луната е в Водолей и е нарастваща, а на същата тази дата в 2 часа Слънцето ще навлезе в знака Скорпион. И така, понеже винаги прескачаме знаците, ние с нея си бяхме оговорили, че мога да ви съобщя и някои неща като характеристика за знака Скорпион. Не значи, че знака Скорпион, те са две зодии. Едната е зодия Скорпион, а другата охапаните от Скорпион. И аз вече знам, аз ще взема диплома накрая по астрология покрай теб. Веднага ще ти издам, разбира се. Така ли можеш? Супер, добре. Този знак Скорпион е осми по ред от знака Овен, който принадлежи на елемента вода. Това е един пасивен зодиакален знак, посредством който се осъществява връзката между, внимавайте, подсъзнателните инстинкти и тяхната външна изява. Слънцето приблизително всяка година преминава през знака Скорпион от 23 октомври до 22 ноември. Този воден знак, пардон, е в средата на есента, а когато температурите се понижават, а дните бързо намаляват. В астрологично съответствие, родените по знака на Скорпион носят пасивно упорство и желание да властват на другите. Внимавайте във връзките си с Скорпиона. Силата им в динамичната енергия, с която подчиняват слабите на своята воля. В тяхното постоянство да доведат до край започнатите неща. Планетата господар на знака Скорпион е планетата Марс, която в момента какво е в ретроградно движение от 10 септември та чак до 14 ноември в знака Овен. Стига толкова за Скорпиона. За следващия знак Стрелец ще покажем малко повече, ако разреши водещата. На 25 октомври, неделя, Луната ще премине вече в знака Риби и също ще бъде нарастваща. Момент подходящ да занимавате с разтоварващи процедури. Освободете тялото си от излишните килограми посредством спорт и посредством диета. Намалете консумацията на месо и най-вече на алкохол. Щадете черния си дроб. Избягвайте конфликтните ситуации, както с колеги, така и с близките си. В любовта няма бурни страсти. Това не ви обещава Луната. Не забравяйте предупреждение да върнете часовника си с един час назад, на 25-ти става въпрос, за да се включите в зимното часово време. Това може да направите съботата 24-ти през нощта в 4 часа, като ще стане 3 часа. И вече сме се изравнили с зимното часово разписание. Имаше доста спорове дали да се въвежда или не, но все още в България мисля, то че се последно, мисля, за последно... Не съм убедена сега да кажа някоя глупост. Мисля, че за последен път сменяме стрелки. Имаше нещо, това на март вече като сменим и повече няма да сменяме. Защото нали следващата смяна ще бъде на края на март. Точно така. Те са края на октомври и края и на март. И оставаме на лятно часово време. Да, и ще останем на това. Добре. И така. Сега да видим и останалите зодии. Зодия Овен. И сега колегите ви могат да се окажат особено полезни при умствените ви занимания и при получаването на някаква информация. Също така кореспонденцията или телефонът могат да ви донесат важно съобщение. Важно съобщение аз веднага допълвам, свързано с финикийските знаци. Това ще ви позволи да подновите някои стари контакти. Пътуванията и срещи с приятели и познати ще се окажат особено полезни през настоящия период. Седмицата също е успешна за общуване с роднините и в известна степен неудачна за романтичните ви приключения. Не се отчаивайте, ако не, тая следващата ще си го наваксате. И все пак намерете малко време за лудории и за смях и за да разпуснете. Обадете се на приятел, с когото сте загубили връзка или обстоятелства са ви разделили. Ако се отнасяте небрежно към любимия човек, внимавайте,
може да се стигне до неразбирателство и излишни оправдания от ваша страна. А овните, както обичат да се оправдават, просто не могат да ви го разкажат. Зодия Телец. Независимо, че роднините ви се отнасят твърде противоречиво към вас, налага се да бъдете тактични с тях, тъй като шансовете ви за добро съдружие, става въпрос за някакви бизнес отношения, са на лице. Влиятелни лица ще ви бъдат особено полезни. Постарайте се да избягвате финансовите рискове. През седмицата не е изключено да получите покана за кратко пътуване. Може да се породи напрежение между вас и партньора ви, ако се опитвате да действате самостоятелно в дейности, които засягат и двама ви. Седмицата също така е подходяща и благоприятна за промяна в начина ви на живот. Може да очаквате нови професионални завоевания. Ще работите ползотворно с вашите колеги, с вашите бизнес партньори, съдружници и сътрудници. Общителността ви се засилва, а това, разбира се, и кръгът от познати ще се разширява постоянно. Проявявате отзивчивост към чувствата на останалите. А те дали ще проявят отзивчивост към вас, това вие сами ще регистрирате. Зодия Близнаци. Има и такава зодия, казват. Знаете, че зодия Близнаци, това е също на президента Доналд Тръмп е по тази зодия. Нуждаете се от няколко дни почивка, за да се възстановите от прекомерната умора, от непосилната за вас работа още от началото на месец октомври. Ежедневната работа трябва да бъде по-удачно планирана, а старата, щете не щете, уважаеми близнаци, трябва да бъде довършена. Не оставайте, както казва българина, днешната работа за утре, запетайка, защото може да я свършите в други ден. Особено ще ви измъчва подчиненото положение в професионално отношение. За да намалите това нервно напрежение, посетете спортен или фитнес център. Физическото натоварване, гимнастиката ще ви изпълнят с жизнена сила, от която, внимавайте, се раждат и творчески идеи. Внимавайте обаче при по-смелите начинания, които са свързани с риска. Бих ви предупредил, не рискувайте тази седмица и особено, що се касае до финансиите. Приятелите ви се отнасят с разбиране към вас, но очаквайте критични бележки по повод ваше минало пренебрегване на член от семейство. Сега ви се отдава възможността да изгладите нещата, стига обаче от вас да идва желанието да направите това. Зодия Рак. Възникналите внезапно неприятности не бива да са причина за вашето потиснато състояние. Продължително време пренатоварвате нервната си система, а към това се добавят и смущения предимно в дихателните пътища. Аз не говоря за COVID-19, далеч съм от това, нито за грип. Просто смущения от това, че сте претоварени. Евентуално някой от вас, представители на зодия Рак, ще влагат пари в имущества, които са онаследили. Добри възможности за бизнес, свързан с издателска или писателска дейност. Влиянието е благоприятно на звездите за бизнес, който има отношение с широката публика, като реклама. Но не забравяйте, не на последно място и бизнес, който е свързан с търговията. Много ще ви помогне вашата предприемчивост. Установявате хармонични отношения с вашите партньори, колеги или пък съдружници. Но това все още не означава, че ще пожените успехи в ухажванията ви. Ще имате добри перспективи в педагогиката и в професии, които са свързани в областта на изкуствата, независимо кои от тях. Зодия Лъв.
През тази седмица опитът ви да направите нещо за собствения си дом, като ремонт, подреждане, малки покупки за него, ще се увенчае с успех. Най-вероятно е някой от вас да се залуват с царската трошия за настъпващата зима. Мисълта и интелекта са ви в добра форма и сигурно ще имате професионални успехи. Засилва се стремежът ви към четене, към учене и предимно към сериозна литература. Професионално отношение в настоящия период, имам предвид седмицата, много работа може да свършите, особено ако е свързана с документи. Бихте да могли да работите вкъщи или с помощта на фамилията, това може да бъде търговия. Удовлетворявайки желанията си за развлечение, ще се позволите да харчите много пари. Не се изключва и децата ви да имат големи разходи поради сантименталните си изживявания. Вие трябва да прецените дали вие ще се развличате или ще дадете някоя друга парица децата ви да бъдат щастливи. Приятелство с по-възрастни хора, предимно с лица от другия пол, ще бъде не само приятно, но и успешно за вас, родени под влияние на зодия Лъв. Зодия Дева. През настоящата седмица се радвате на вътрешно равновесие и психическа устойчивост на дразненията на околните. Ние им обръщайте внимание от подхвърлени, недоизказани думи. Недомлъвките не бива да ви правят впечатление. Прекалени разходи и права за домакински нужди в момента е сезон само за червените чушки, а мизелито, както и спекулации с недвижими имоти, могат да доведат до известни загуби. Имам предвид намаляване на вашите финансови ресурси. Думът не забравяйте на родителите ви, тези от вас, които все още имат, също се нуждае от поддръжка и то предимно от финансова. Явно трябва да поемете и да плащате тяхните режийни сметки. Възможно и роднини да ви направят подаръци. Внимавайте един подарък. Винаги е приятно да се получи, но запитвате ли се какво се крие зад него? Зодия Везни. Звездите ви предоставят добри възможности за печалби, а така също и за изява в светския живот. Парите ви обаче ще изтичат по дела на децата ви или ще инвестирате в детски заведения. Не бива да забравяте, че децата ви не се нуждаят само от вашите пари, а от обичта ви и най-вече да отделяте малко повече внимание. При вас, представители на зодия Везни, фамилията е тази, която може да ви подсигури материално. Възможно е да получите имущество като наследство. Друг човек, приятел, роднина, съдружник, партньор, евентуално ще ви изпрати ненадейно пари. Засилите инстинкти, чувствеността и жажда за удоволствие, насочени към колежката или колегата, могат обаче да попречат на печеленето на пари, ако не ги овладеете о време, както се казва. Успех при водене на съдебен процес, ако имате такива проблеми. Проявявате практически подход към ежедневните проблеми в вашата работа. Това ще ви помогне да осъществите желанията, както и плановете си, не само за тази седмица, а и за този месец. Зодия Скорпион. Има и такива, но ни казахме от начало, че те са две зодии. Сега аз говоря за зодия Скорпион. Личните ви планови представители на зодия Скорпион могат да се осъществят, но могат да срещнат и известна съпротива от страна на фамилията, на семейството ви. А и някои ще срещнат съпротива и от своите приятели. Събитията през седмицата са непредвидими. Не сдържайте поривите си, както и да губите амбицията си да влияете на останалите. Повишаване на доходите ви през тази седмица може да бъде свързано и с късмета. Казвам късмет, не казвам хазарт.
вероятно няма да одобрите опит за вмешателство в плановете на вашето семейство. Майка ви сигурно ще се противопостави на реализирането ви на вашите проекти. И особено на този проект, който касае търговски отношения. Всичко свързано с подписи трябва внимателно да бъде проучено преди да го подпишете. Ако някой личност настоява за услуга, която не може да изпълните, бъдете поне този път твърди в отказа си. После да не ви блъска главата и се чуете какво да правите. Зодия Стрелец, неочаквам за вас през седмица ще играе положителна роля далечни познати и приятели на вашето семейство. Ще се затрудните да вникнете в нещата, ама и не си давате изор. Създават се по-добри условия за подобряване на финансовите ви дела. И все пак не се впускайте в никакви амбициозни проекти. Сега не е момента това. Изчакайте, когато Слънцето влезе във вашия знак. Тогава е звездния миг, както сега е звездния миг на Скорпионите. Новите идеи са полезни, но семейните дела предполагат известни недоразумения. Ако чувствате празноти в образованието, обърнете се към специалист за съвет и насочване към подходящи курсове за попълване на липсващите ви професионални моменти. Романтичните ви увлечения, внимавайте, ще са доста емоционални, но се налага да употребите повече тактичност, за да избегнете вероятните конфликти при установяване на нова интимна връзка. Зодия Козирог. През седмицата звездите ви обещават прекрасни възможности за бизнес с интелектуален труд. Независимо дали е репортерска, писателска, издателска, всичко, което е свързано с публика и реклама, всички тези професии и не на последно място търговия ще бъдат в своя възход. Разбирате се с колегите и партньорите си добре, главата ви непрекъснато ражда идеи в работата ви и много от тях ще реализирате с подкрепата на приятел. Не забравяйте между 19 и 23, говоря за октомври, идеите ще ви изведат на преден план в работата ви. Зодия Водолей. Рекламите и новите интелектуални връзки допринасят за утвърждаване за воюваните със сериозна работа, авторитет и име във вашата работа. През седмица с лекота се справите с документи около имоти, вероятно дори ще осъществите някаква сделка. Това става въпрос за тези от вас, които са брокери на недвижимо имущество. Лесно ще уредите едно пътуване, ако заминете, може да разчитате на успех, тъй като звездите ще ви осигурят достатъчно сили, а бих казал и финанси. И накрая, както винаги, дами и господа, това е зодия Риби. Те още са наречени южни риби, независимо, че са един зимен знак. Пътуванията през тази седмица ще бъдат свързани предимно с материални и имотни проблеми. Евентуална промяна на някой от вас, представители на зодия Риби, вместо живеене в селището, страната или в чужбина, ще бъде предизвикано от имущество на придобивка, а за други поради обучение в чужбина или в друг град, и а за трети заради започване на работа. Въпреки, че ще възприемате с лекота материала, който изучавате, мислите ви летят на другаде. Явно вие отново сте във вихъра на любовта. Внимавайте! Може и да се подхлъзнете накрая. Много ти благодаря, Люмиер. За какво? За цялата тази подробна информация и напътствия. За тази звездна картинка. Абсолютно за тази звездна картинка. Страхотен художник си. Ще се видим отново следващия понеделник. До скоро. А, уважаеми зрители, в следващата част на социална мрежа ще видите интервю, посветено на най-малките пациенти и здравните грижи за тях в контекста на пандемията. Как да разберем дали децата ни боледуват от COVID-19 или друг сезонен вирус? Останете с нас, за да разберете.